Разширяването на Европейския съюз е от ключово значение за Португалия, смята външният министр Пао Рангел. Той изрази тази позиция по време на изслушване в Комисията по европейски въпроси в Европарламента. Според Лисабон, приемането на нови държави от стратегически приоритети и поради тази причина правителството на страната няма резервираност или нежелание, както предишната власт. За Португалия присъединяването на Украина е фундаментално, защото ще бъде нова економическа възможност. По думите на външния министр, винаги когато е имало разширявания, е имало економическа динамика. Освен това, той счита Украина за ясно проатлантическа страна. Европа се нуждае от атлантически съюзници, а разширяването няма да бъде за война изток. Влизането на Украина ще направи възможно решаването на проблема с храните, смята португалският министр, като също времено признава, че фермерите ще имат много проблеми и следователно ще трябва да бъдат компенсирани. Това въжи и за Молдова, за Балканите и за Грузия, добавя той, имайки предвид другите страни кандидатки, които в момента включват Албания, Босна и Херцеговина, Северна Македония, Черна гора, Сърбия, Турция, Украина, Молдова и Грузия.